Днеска ще боядисваме върху мазилка, която не е много гладка и малко повечко отива боя. Сега хората тук в този блок първо един цвят искаха, после малко футамен, накрая взеха консенсус да слагаме, да смесваме 1:3. Тия баки не се отварят много лесно, затова трябва да се носите един кепелен, а те иначе не става. Сега виждате, че боята е гъста, това е латекс. Изсипваме го в голямата бака, за да може да смесим цвета. Ето, това е праскова, така го дава. Малко е гъстичък, затова ще го разредим. Но в случая първо трябва да изсипем материала. Така. То малко остава, после ще го разбием с малко водичка. Ето. Изсипваме. Виждате колко е гъста боята. И по принцип не трябва много да се разрежда. До 5%. Ето. Така. Ето. Праскова се води. Другото папая. По принцип искат го хората 4 бакички от той, една от той. Обаче аз вчера малко боядисах една бакичка и малко отлях от другата. И затова днеска съм взел 3. Защото тук е по-малко. Да мога да стане пак 4:1. Така, ето го и дойдете по-тъмното. Това представлява папая. Ей, го изсипваме го и него. Това е. Опанка. До. Сега. И нещо цялото трябва да се разбърка. Няма нужда тук от миксер, не е проблем. Ето. Виждате. Ето го. Цвета. Хубав е. Мек цвят. Той другото е зелено, тако с него по-не го харесват. Тук нататък трябва да сложим 5% вода, защото гъстичко е, да ви кажа. Хем да мога да разбием с другата боя. Ето, половин литър слагам. Горе-долу на 10 литра боя. И по този начин сега се получават нещата. Трябва да се закрива всичко, защото иначе всяка капка е зле. Така, сега като го направим той нещо, префърляме следващата бака и така да може да използваме и боята от бакичките. И... Така. Ами, това е в общи линии работата. Ето, изсипваме в тази бакичка и така ще продължим да вземем боята от другите бакички, хем да разредим малко и общата боя. Така. За сега това е. След малко ще покажем и започваме боядисването, как точно става боядисването с големия валяк. Ще работим с телескопична. Аз стои от една дърлица голяма, да може да става дълго, защото виждате тук колко е високо. Това е най-ковтото място, където ми е удобно. После вече е по-лесно надолу, обаче тук е ковти. Така. Отклоняваме телескопа. Завиваме. И почваме. Ето.
Те са най-неприятните места, но трябва да се направят, защото няма как. Така. С кабелите внимаваме. На всяка е пълно с кабели. Всички блокови са, така да я кажа. Много кабели, много нещо. Така, топваме пак. Прибираме телескопа. Внимаваме. Ей, така, по-малко взимаме боя. Виждате, че не е много рядка, казвах ви. Това е боята. Ето. Без телескопична дръжка няма как да се стигнат тези високите участъци. Няма как. Не трябва да се бърза. Ето ми пълваме. То някъде да я разтегнеш от тази отред в стените. Никак не е приятно, обаче така е по високите. Качваме се по стълбите. Трябва да използвате всичко, където може, за да се получават нещата. И мисля, че е добре. Ще стане работата. Но тук остава по средата на кабелите малко. Много е неприятно с тези кабели, обаче така е. Боите сме ли казаха, и аз ще ги минаете колкото може. Абе, това е лесна работа, няма. Изнервя. Трябва човек да запазва самообладание, да не се нервира, щото иначе кости. Така, по този начин става боядисването. Те са най-недостъпните места, зато и най-внимателно да не се и капи. Ето, опа, опълвам дръжката и разнасям и навсякъде. Ехо. Ей така. Тя като изсъхне светлява, нали? Не е точно. Така, боята, така и искат. Мост приправих. Да ви кажа после нещо. Кабелчетата много внимателно. Тук там няма и достъп, няма нито стълба да сложиш, нито нищо долу стълби. И опасно, ако работи сам човек, може да стълбата да го подведе и да падне. Което е най-вече опасното, защото така. Валяки трябва да го следни с другото. Където има врати, казах ви задължително, се отцепва. Иначе трябва с четка да си играете бавността. Сега и текстото ми е бързо и там има игра, ама няма как. Поне е по-сигурна. Еми, това е работата. Останалото е, обаче, работиш и това е. Няма други технология, измислена за такива обекти,
нито с пистолети, нито с такива неща. Валяка въртиш и това е, скъпи приятели. Ако ви е харесал клипа, ако сте научили нещо от мен, абонирайте се с камбанката и с един лайк ме подкрепете. Благодаря ви, до нови срещи. Чао!